всичките конфликти реално са около нея. Бомба без закъснител. Да, благодаря. Може всеки момент да избухне и да ни изяде. Нямаше такива супер яки и кадърни момчета, които безумно харесвам, като Филип и Иван, да се подведат. Трябва някакси да се щупят момчета, или Иван, или Филип. Караме колкото можем да се и да се разчупите бригада на Божана. Survivor. Тази вечер, 20 часа, BTV.